Здравейте, скъпи модистки! Аз съм Алекс, а вие сте в поредния епизод на нашия блог Модист говори. По път за Кърджалийск, на гости на моя приятелка, правя една бърза спирка, за да ви представя какво и нося на нея. Специална доставка от Патриция ПП. Моята приятелка си поръча от сайта модела Sleepy Fly в червено към бордо. Сега ще ви покажа какво и нося на нея. Няма да ви губя времето с разкази надълго и на широко за модела, тъй като по-голямата част от вас вече много добре го познават. Моделът е изработен от естествена телешка кожа, а това, което виждате, е естествен лак. Изключително удобна чанта. Както виждате до мен е моята, която притежавам вече 4 години почти. Чантата е луксозно изпълнение по всички критерии, както от към кожа, така и от към всички метални детайли. Изключително практична заради размерите си. Има почти квадратна форма, около 23-4 см в дължина и височина и около 12 см в ширина, което предполага възможност за събиране на много ваши лични вещи. Изключително комфортна дръжка за ръка, като към чантата имате и една допълнителна изцяло кожена дръжка, която може да си я сложите и да ви бъде за рамо. Ето я и дългата дръжка. Тя се закача посредством метални хълки за страничните хълки на чантата. Така вие разполагате с възможност за носене в ръка, което аз лично го предпочитам, и възможност за носене на рамо. Дръжката е регулируема, така че може да я настроите спрямо вашия вкус и вашите предпочитания. След почти 4 години усърдно носене на моята Патриция ПП, какво мога да кажа за нея? Кожата почти не е мръднала. Перфектно изпълнение. Металните детайли също. Но аз, разбира се, съм от хората, които страшно много си пазят чантите. Може би не съм чак толкова добър критерий. В момента, в който попаднах на този модел при бранда на Патриция ПП, без да се замислям, поръчах от нея. Като разпределение вътре, едно основно отделение с вътрешен джоб. Ако трябва нещо да коригирам по модела, то определено бих добавила още едно отделение. Видите ли този модел, независимо при нас или някъде другаде, не се колебайте. Със сигурност той ще ви остане във времето като много практичен, полезен и най-вече изключително красив аксесуар за вашия стайлинг.